Здравейте! Сертифициран моряк ли сте и търсите следващия си договор? Имам страхотна възможност за позиция моряк на италиански кораби тип РОРО, с конкурентна заплата, платена в евро. Ето какво предлагам. Търся опитни моряци, които да се присъединят към международни РОРО маршрути под италиански флаг. Заплащането е солидно – 3100 евро на месец, с 4-месечен договор на борда, последван от месец и половина почивка. Освен това, компанията покрива всичките ви пенсионни и социални осигуровки, така че можете да се съсредоточите върху работата, а не върху документите. Сега, какво ви е необходимо за да кандидатствате? Трябва да притежавате европейски паспорт, това е задължително. Ще ви трябва също валидна моряшка книжка, сертификат за основна подготовка по безопасност и всички STCW документи, необходими за позицията моряк. Основни познания по италиански език са задължителни, тъй като ще работите с италиански екипаж. И ето един бонус. Ако вече имате италиански данъчен номер, кодице фискале, сте особено добре дошли да се присъедините към екипа. Притеснявате се за езиковото изискване? Не се тревожете. Предоставям безплатна брошура за изучаване на италиански език. Просто натиснете линка в описанието. Изпратете автобиографията си на имейла по-долу и моят екип ще се свърже с вас скоро. Попътен вятър и късмет!